Както знаете, повечето религии признават безсмъртието на душата. Факта е това, че тя може да мигрира в нови тела. Въпреки че се смята, че превъплатената душа не помни своят минал живот. В света има и са съществували няколко души, които все пак са успели да си спомнят миналите си животи. И най-интересното е, че някои от тези хора твърдят, че в миналите си животи са живели на други планети. От човека живял на Марс до хора, които са говорили с извънземни от други системи и планети. В днешното видео ще ви споделя за 7 души, които твърдят, че идват от други планети. Аз съм Айхан Инфая. Желая ви приятно гледане, приятели. Космическа астма. Още през 1998 година Хелън Билингс, дипломиран хипнотерапевт от американският град Мил Вали, е дала интервю за UFO Magazine, където е разказала за много любопитен случай от своята практика. Случило се преди няколко години, когато жена, която дълго време е страдала от тежка форма на бронхиална астма, се е обърнала към нея за помощ. По правило астмата е хронично заболяване, но всички опити за идентифициране на болестта, причиняващо заболяването, са неуспешни. Тогава Хелън е помолила жената да открие причината за тази болест в миналото си. С 2 сесии на дълбока хипноза на пациента, Елън е успяла да посети младостта и детството си, чак до ранна детска възраст, но не е успяла да установи причината за болестта. Затова жените са решили да влязат по-надълбоко, а именно да опитат с помощта на хипноза, да събудят спомени от минали животи, и резултатът е бил невероятен. Пациентката Елън се е видяла на борда на междузвезден космически кораб, облечена в необичайно изглеждащ космически костюм. Тя е споделила, че това е спомен от миналият и живот, когато тя е била красива жена с златни очи и руса коса. Работейки като бордов лекар за космическата експедиция, съпругът й също е бил член на екипажа на кораба и всички те не са живеели на Земята, а в друга планета. В един момент на кораба е възникнал инцидент, който е довел до проблеми с купето, в което купе е била и жената. Това е било причината за нейното заболяване. Според Хелън, от тогава пациента й е започнал да се чувства по-добре с всеки изминал ден и скоро астмата почти напълно е изчезнала. Хората не винаги се раждат на Земята. Това не е единственият случай от практиката на Хелън, когато неин пациент попада в хипнотична регресия и в следствие си припомня миналият си живот. Например, двама пациенти, които са били много мили хора, са си спомнили, че някога в миналите си животи са били представители на раса от интелигентни влечуги. Един от тях, който се е казвал Ейб, в същото време е споделил, че краката му са сиво-зелени на цвят. Тялото му е приличало на тяло на влечуго, а физиономията е приличала повече на човек с плоско лице, отколкото на лице на животно. Това влечуго е било изключително щастливо същество, винаги е било в прекрасно настроение. Освен това, вътре в него е имало нещо като медийна библиотека. Той е можел да слуша или пуска песни по свой вкус, когато си поиска. Музиката и други хармонични звуци са органична част от съществуването на такива същества. Целта им в живота е да се наслаждават на себе си и да доставят радост на другите. По думите на този пациент, за тях е било толкова трудно да са сред хората, които не са способни на голяма и безкорисна любов към ближните. Той е чувствал, че е непознат на нашата планета и е дошъл тук от друг по-красив свят. И другия пациент е описал за техният извънземен произход. Смятало се, че просто са преминавали през Земята. Уенди Пауърс Нюджент. Уенди Пауърс Нюджент е ясновидка и сертифициран консултант. Още през детството си е твърдяла, че е дошла от друга планета. Според нея, първата половина от живота си е прекарала в това странно усещане и е копнела за живота си на другите планети. Когато Уенди е била на 9 години, тя често е гледала предавания за екстрасенси и е обичала да се катери по високи дървета. Веднъж тя се е качила на едно старо дърво, което се е намирало в задния двор на дома й. Огледала се и се е зачудила, че може би е изпратена тук да наблюдава и помага на хората, което я е довело до по-високо ниво на мислене. Тъжното и болезнено чувство, че е непозната на тази планета, постоянно е преследвало Уенди. Но това не е била единствената странност. В училище това прекрасно момиче е открило, че има дарбата да чува мислите на други хора. Уенди намерила това умение за много полезно, тъй като четенето на мислите на хората и помогнало лесно да издържи изпитите в училище и в университета. Освен това, Уенди е имала чувството, че може да лети. Веднъж тя дори се е опитала да провери това, като е планирала да скочи през прозореца, но за щастие брат й пристига на време и отказва. Борис Кипрянович.
Има ли живот на Марс? Този въпрос отдавна е станал риторичен, но отговорът за него може да даде само един човек – Борис Кипрянович от Русия. Това е необичайен млад мъж от Волгоградска област. Борис знае много за космическите тела и древните цивилизации. Също така знае как да предсказва бъдещето. Самият той е твърдял, че в миналият си живот е живял на Марс и има спомени за него и други планети. От ранна възраст момчето често е показвало странни способности и е изненадвал родителите си с историите, които е разказвал. Когато е бил на 3 години, той е разказал подробности за предишният си живот на Марс, за други планети, цивилизации, различни пространства, както и структурата на космическите кораби. Още на ранна възраст без колебание е можел да изброява планетите в Слънчевата система. Слуховете за необичайното момче са се разпространили из град Волжски, откъдето е и той. И за много кратко време Борис е станал местна знаменитост. Кипрянович е разказал на хората за извънземни цивилизации, за съществуването на древна раса от хора с височина от 3 метра, бъдещият климат и глобалните промени. Според него всичко на Марс е изгоряло след ядрена война. Там животът е продължавал, но след катастрофата и загуба на атмосферата, жителите на тази планета са започнали да живеят под земята. Марсианците не са обичали да дишат въздух на земята, тъй като е съдържал кислород и е причинявал стареене. Те са дишали въглероден диоксид, така че всички изглеждали на не повече от 30-35 години. Той също така е твърдял, че броят на марсианските деца на Земята ще се увеличи. Хората са слушали с интерес историите на момчето, но мнозина вярват, че Кипрянович просто е един мечтател. Но не си струва да игнорираме подобни случаи. Бежанец от друга планета, водещ и изследовател на минали животи, доктор Едит Фиора, е разказал интересна история за своя пациент, който е пожелал да остане анонимен. По думите му, той за първи път осъзнал, че не е от този свят, още когато е бил на 2 години. Когато се е гледал в огледалото, е видял в него чуждо отражение. Какво точно е било, той не си е спомнял, но от тогава е осъзнал, че всъщност не е от тази планета. С възрастта паметта постепенно се е възвръщала и мъжът е успял да си спомни повече подробности. Например, той си е спомнил как е оцелял във войната между другите планети, подобна на Уран. Безкрайните битки е можело да доведат до хаос в цялата Слънчева система. Затова жителите на тази планета, където много са приличали на хората, са решили да я унищожат. По време на последният конфликт, който унищожи нашата планета, бяха последните миграции към Земята. Спомням си как бях на един от корабите, пристигащи на вашата планета, е казал пациентът на доктор Едит Фиора. Като малко дете той е прекарвал цели дни само гледайки небето и звездите, сякаш е очаквал нещо. По това време са му дошли видения за бъдещето на Земята и за това през какво е трябвало да премине. Тъй като е било много умно и способно дете за годините си, му е било много трудно да се адаптира към живота на Земята. Осъзнавайки, че мнозина го смятат за странен и не искайки да разстройва своите родители, мъжът е споделил това само пред доктор Едит Фиора. Джордж Адамски. По време на метеоритна буря през 1952 година някакъв Джордж Адамски се е озовал на поле с няколко свои другари. По думите му, именно тогава те за първи път са се натъкнали на НЛО, който е било в странна форма. Тогава към Адамски се е приближил хуманоиден мъж на име Ортън, загорял с руса коса. Ортън първо е започнал да общува с Адамски, съвсем нормално, докато не е решил да го отведе на Луната, а след това на Марс и Венера, където покойната му съпруга се е природила. Жената е поискала да види мъжа си и затова е помолила да ги срещнат с Адамски. По-късно се е оказало, че след края на земния си живот Джордж Адамски също е трябвало да се превъплати в жител на планетата Венера. Впоследствие Адамски е твърдял, че многократно е виждал съществото през 1952 година Орфео Ангелучи. Извънземните, които са посетили Орфео Ангелучи също през 1952 година, предполагало се е, че са били от планетата Нептун. Всъщност той е твърдял, че пилотът на НЛО корабът е бил мъж, също на име Нептун. Той е дошъл точно когато той е приготвил вечеря. По думите му, чужденецът го е предупредил за наближаваща опасност. След това Нептун е отвел мъжа на друга планета, където си е спомнил как е живял минал живот. За голяма изненада в предишният си живот той също е бил кръстен с името Нептун. Очевидно всички ги наричат Нептун. По време на междугалактическите си пътувания Ангелучи е имал късмета да се срещне с Исус Христос и да види края на света, който е трябвало да се случи през 1986 година. За щастие, жителите на Земята са били пощадени от глобалната катастрофа. В коментарите споделете, вярвате ли в прераждането на душите и съществуването на живот на други планети? Ако видеоклипът ви е харесал, приятели, не забравяйте един лайк, един коментар и едно споделяне в социалните мрежи. А ако желаете да получавате уведомления за моите нови видеоклипове, то тогава да се абонирате с камбанка за моят канал. Чао, приятели, и очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове.